Шуменските полицаи задържаха пияна жена зад вулана. Малко след 3 часа с нощи, за проверка на булевард Симеон Велики в Шумен е бил спрян шофьор на лек автомобил с шуменска регистрация. Зад вулана е била местна жителка. Теста с дрегер отчел 1,86 промила алкохол в издишания въздух. Жената е отказала да даде кръвна проба за анализ. Тя е задържана за 24 часа в полицейското управление в Шумен. По случай е образувано досъдебно производство. Около 18 часа с нощи на улица Искър до входа на търговски обект, шофьор на лек автомобил с транзитни номера е препречил пътя на товарен автомобил и е принудил 21-годишния водач да спре. Шофьорът на лекия автомобил е отправил обиди и е нанесъл удари в областта на лицето на водача на другия автомобил. Извършителят е задържан за 24 часа в полицейското управление в Шумен, по случай образувано досъдебно производство. Три от четирите общински училища в Велико Преславско ще има маломерни и слети паралелки, решиха единодушно общинските съветници. Между 9 и 12 деца ще учат в една слята паралелка на основните училища в Драгоево и Златар, а в средното училище Черноризец Храбър в града ще има 3 слети паралелки, в които общия брой на учениците също ще бъде под установения минимум. Това ще наложи допълнително финансиране от бюджета, а финансовият дефицит няма да е по-малък от 10 000 лева за учебно заведение. Коментираха съветниците. Общинските съветници гласуваха от бюджета да бъдат отделени 5000 лева за ликвидиране причините, при които се наводнява приземния етаж на жилищния блок до филиалната детска градина в Велики Преслав. На сесията на Общинския съвет бе решено още да се закрие семейно-консултативният център, който в продължение на 7 години се финансираше от УНИЦЕФ. Двойно повече площи в сравнение с предходни години ще бъдат залесени на територията на Североизточното държавно предприятие в периода 2020-2021 година. Стана ясно по време на среща на директорите на стопанствата, в които има разсадници, както и на специалистите, които работят в тях. На територията на предприятието има 5 разсадника, които се намират в Балчик, Добрич, Шумен, Търговище и Върбица. Те ще произведат фиданки за появата на 1500 декара нови гори до 2021 година. Започна приемът на документи за ползване на лична помощ в община Шумен. До този момент са подадени 5 направления. Който иска да ползва личен асистент по закона за личната помощ, трябва да подаде заявление в социално подпомагане. От социално подпомагане се отива при кандидата за потребител, прави му се социална оценка, написва се от тях направление, в което най-важната част е колко часа са преценили след оценката, която му е направена, от колко часа има нужда този кандидат-потребител. Те могат да са 20 на месец, могат да са 168 най-много, което е на месец. Кандидат-потребителя подава направлението в офис на адрес улица Цар Иван Александър, 81, етаж 6, стая 606. Имат право да кандидатстват на този етап възрастни лица. Говорим над 18 години лица, които имат 90 и над 90% решение от ТЕЛК-а с чужда помощ. При децата са две групи. Тези деца, които са до 50%, над 50%, до 50 и над 50% и тези деца, които са с 90 и над 90% чужда помощ. Лицето с увреждане може да избере асистент, който да го обслужва. В случай, че не е посочил такъв, община Шумен като доставчик на личната помощ може да предложи асистент. Документи няма нужда да носят и да търсят по книжарници. Малко разбъркано, но просто това е, което мисля, че го направихме за улеснение на гражданите и на жителите на община Шумен, че когато отидат да си подават направлението, им дават комплекта, който трябва да попълнят, но някои са си го взели да си ги попълнят на спокойствие в къщи, така че очакваме в тези дни да се подадат още документи. Предоставянето на помощта ще започне от 1 септември тази година, като заявления за включване в механизма ще се приемат и след тази дата.
Общинският приют Тонка Петрова в Шумен спешно търси персонал, който да се грижи за бездомните животни. Работи се само 15 дни в месеца, а заплатата е 640 лева. Те ще се занимават с почистване на дворчетата, с хранене на животните, поене и помагане при кастрация. Тъй като в летните месеци броят на хората, търсещи работа, е много нисък, от приюта за четириногите молят и за доброволци. Желаещите да помагат трябва да са готови да се ангажират поне за няколко седмици, тъй като един или два пъти не са достатъчни. Условията, на които трябва да отговарят кандидатите, не са много. Единствено да обича животните човека, който би кандидатствал за тази работа, и да не се притеснява да се изцапа. Защото идваха от бюрото по труда, ни пращат хора. В Джобса бях пуснала обява, идват, но или им мирише, или им е мръсно, или пита трябва ли да вляза в дворчето, как ще чистиш двора дистанционно отвън. Съвестни, скромни, работливи хора. Това е единственото, от което имаме нужда. В момента в приюта се отглеждат 230 питомци. Сезонът на консервите е в разгара си. На кооперативния пазар все повече шуменци търсят качествени и евтини зеленчуци, които да запечатат в буркани. По всеобщо мнение, цените са значително по-високи от очакванията им. Скъпо евтино, няма как, трябва да се купи. Обикаляме, гледаме, цените са еднакви. Няма по-евтино. Цената на пипера варира спрямо цвета и качеството, от 1,30 до 1,60 за червения. Доматите, в зависимост от вида си, са от 1,20 до 3 лева за килограм. Лютите чушлета държат цена от 3 лева. Аз вече утреше и престанах да правя, отивам като има промоции, купувам се, аз съм самичка. Други обаче държат да си запечатат зимнината в буркани собственоръчно и приемат днешните цени. Нормални. Нормални цени за този сезон. Вижте какво. Това беше отвратително лято и хората не можаха да се отгледат както трябва стоката. Мисля си, е нормално всичко. Аз не виждам каква трагедия се прави. Пък в крайна сметка това е пазар. Производителите отказаха да говорят пред камерата ни, но споделиха, че от последните горещи дни доматите напълно са прегорели и се очаква цената им да скочи още. Същото е положението и с пипера и останалите зеленчуци. Цените постоянно се менят. Да. Защо? Нещо, това е търговията. Днес ще се на 1 лев, утре ще се на 1,50. Нали, търговец, дето произвежда, трябва и той да сложи някаква печалба. Търговците са единодушни, че в момента цените са най-изгодни. Поевтиняване на зеленчуците от тук нататък е малко вероятно. Повече нощувки и приходи в местата за настаняване в област Шумен отчита статистиката през юни спрямо година по-рано. Общият брой реализирани нощувки през 6-тия месец на 2019 е 8353. От тях 6587 са на наши сънародници, а 1766 на чужденци. През юни, в сравнение със същия период на миналата година, ръстът е почти 9%, показват обобщените данни. Пренощувалите лица в местата за настаняване през юни 2019 година в област Шумен са 4989 души, като в сравнение с юни 2018 година намаляват с 5,9%. Пренощувалите български граждани са 4140, като по-голямата част от тях, 82%, са нощували в хотелите, където са реализирали средно 1,5 броя нощувки. От близо 850 чужденци, отседнали в местата за настаняване в региона, малко над 95% са предпочели услугите на хотелите, показват още данните на статистиката. През юни 2019 година 40,6% от чужденците, нощували в Шуменска област, са граждани на страни членки на Европейския съюз, а 29,9% са от други европейски държави. Най-голям е броят на пренощувалите лица от Израел – 19,4%. Следват Турция, Украина, Германия и Италия. Приходите от нощувки през юни в област Шумен са почти 320 000 лева, с 11,5% повече в сравнение със същия месец на 2018 година. Увеличението на постъпленията от нощувките на български граждани е 6%, а на приходите от чужденци – малко над 34%.
30 градуса е температурата в Шумен в момента, влажността на въздуха е 50%, атмосферното налягане е 1019 хектопаскала, което е по-високо от средното за месеца и ще продължи да се повишава. До края на днешния ден времето ще остане слънчево и горещо, казват синоптиците. Очакваната максимална температура на въздуха в Шумен ще достигне 33 градуса.